Привет! Днес е 2 юли 2024 година. В момента правя едно велопрекопче с дължина на трасето около 16,4 км. Началната точка е град Враца. Крайната точка е местността Леденика. Има две особености на трасето. Едната е, че се преодолява 500 метра денивелация. Втората е, че пътя е осеян с множество серпентини, 20 на брой. Дават го мрачно време. Към 3 часа трябва да има гръмотевични бури. Дано да ги избегна и всичко да мине по мед и масло. В момента съм се отправил към прохода Врацата. И малко преди навлизане в село Сгуриград има един завой надясно, който води до местността Леденика. На няколко пъти, множество пъти ще минавам под стария изоставен седалков лифт. Ами напред!